Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. В този епизод ще се спра на един въпрос, който е изпратила Мария Михайлова, която пита за повече подробности относно състезанието в Малайзия през 2001 година и трагикомичния старт, при който по различни причини има разместване на стартовата решетка между Фисикела Френсен и смяната на болида на Монтоя. Значи 2001 година бе доста отдавна, но спомням си много ясно това състезание. Аз имах възможност да бъда на него. Наистина една от най-невероятните победи на Ферари, на Михаел Шумахер в онази епоха, като самия старт беше много напрегнат и имаше няколко ситуации, заради който бе повторен. Стартът бе направен два пъти, защото примерно колата на Джанкарло Фисикела блокира странично на пистата. Френсен имаше проблеми с скоростната кутия, но той трябваше да тръгне от бокса. Като това обаче бяха, как да кажа, елементи, които подсказваха едно следващо развитие, много интересно на състезанието. Заваля един пороен дъжд, имаше страшно много спирания в бокса. Ферари едновременно двете коли влезнаха в бокса. Първо Барикело и Шумахер излетяха от трасето. 72 секунди загубиха, бяха 10 и 11, защото нямаха една гума, интермедия за един от автомобилите, но в крайна сметка спечелиха състезанието. Беше една наистина невероятна битка. 2001 година Малайзия, едно от интересните и любопитни състезания. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.